Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 2 на нашата поредица на FM24, където ще се опитаме да направим нещо от националния отбор. Първо за прическата, не коментирайте. Може и да коментирате, но според вас на кое приличам така? Получавах много, много различни мнения. Да, малко ми става топло с коса лятото, особено тази година е много топло. И реших, че ще съм малко като Илиян Илиев и ще си така при скъся косата. Надявайки се да пожена успехите, които Илиян Илиев има в своята треньорска кариера. Така, днес ще бъде интересен епизод. Защо? Имаме два мача. Литва, като домакини, и Сърбия. След това, които, ако не се лъжа, като гости. Сега ще ви запозная с състава. Има някои изненадващи имена. Ще ви обясня защо съм ги избрал. Ще ви обясня защо и някой не съм избрал. Тъй като най-вероятно виждате тук Делев и Костадинов оспорват моите решения, защото те не са с отбора, но ще ви обясня защо съм избрал тези, които съм избрал. Нека да започнем. Започваме на вратата. Пламен Андреев, Иван Дилгеров и Даниел Наумов. Това са, мисля, че тримата най-добри български вратари. Определено Иван Дилгеров доста така добре в последните години се утвърждава като един истински лидер и като цяло голям претендент за това да бъде на рамката на вратата. Даниел Наумов най-вероятно ще играе при мен. Дилгеров също има няколко мача, а това е първа повиквателна за мъжкия национален отбор. Разбира се, тук, откакто аз съм, няма да изключим реалния живот за сега. Първа повиквателна за Пламен Андреев. Отзад, Валентин Антов, Патрик Габриел Галчев, Алекс Петков, Християн Петров, Симеон Петров, който също има един двубой. Виктор Попов, Матео Стаматов, Йоан Стоянов и Иван Турисов. Забелязвате, че няма освен Матео Стаматов нито един ляв бек. Да, чисто и просто нямаме леви бекове. Матео Стаматов е единствения, който има някакви игрови минути и е в игрови ритъм. Другата изненадваща повиквателна, може би от тях е най-вероятно ще бъде Симеон Петров, но той играе в Шльонск, за разлика от нашият друг българин там, който е Алекс Петков, който за жалост не играе много, но той няма да играе и при мен, но просто нямам друг кой да взема, другите са контузени, имам и контузени всякакви. В халфата линия, Ивайло Чочев, Кирил Десподов, Илия Груев, Силвестър Джаспер, Андриан Краев, Филип Кръстев, Мартин Минчев, Георги Русев, Иван Тилев и Доминик Янков. Тези няма какво да ви ги изброявам, всички от тях играят предостатъчно, че да са тук, дори Груев е във форма в игрови ритъм, Десподов е във форма в игрови ритъм, Чочев е в игрови ритъм, Джаспер играе, не много, но играе, но той не е зет да е титуляр, той е зет чисто и просто за опция. Краев играе много често и то, Филип Кръстев също играе, все още е септември, така че като си има предвид, напълно нормално е, 3 мача за август месец е съвсем нормално, Мартин Минчев не играе, нямаме късмет, Георги Русев играе във втора дивизия, дори се представя скромно, XG има, просто не е вкарал, може би 2 гола трябва да реализира. Иван Тилев, защо го избирам? Защото виждате в своите 3 мача като титуляр, не знам другите защо не е играл, 348 минути, има един играч на мача, има един гол и 2 асистенции, 7,8 рейтинг. Иван Тилев е бивш проекто национал, за жалост все още мисля, че няма и той дебют за национален отбор на България за мъжки отбор, но аз може и да му дам. Той не е типичното крило, но пък според мен е като един inside forward, може да свърши някаква работа. Доминик Янков, няма да го коментирам, той играе даже дори доста добре в MLS. Отпред имаме само един човек и това е Георги Минчев, който и той се представя скромно в Кипър, един матч, един гол. Иван Стоянов може би ще я коментирам, той има 6 мача в Европа, няма мачове в първенството, което мисля, че се дължи на това, че те ги бомбандират. Не съм 100% сигурен, но мисля, че на това се дължи, че просто няма къде играят в футбол там. Поне така мисля. Или въобще не го пускат като титуляр в вътрешното първенство, играе само в континенталните мачове. Боруков е контузен. Един футболист, който може би бих искал и щях да повикам, е Иван Йорданов. Чисто просто избрах опциите на малко по... как да кажа? На по-опитните. На по-опитните играчи. За сега няма да бързам с Иван Йорданов. Берсен Карагерен също е в хубава форма и другият играч, който искам да изкоментирам е
Фабиан Нюрнбергер. Направих разговор с него, говорихме. Той каза, че ще си помисли дали иска да играе за национален отбор. Той има двойно гражданство в Хамбург Хелден, но явно един от родителите му е с български происход, или баба му, дядо, не знам точно, не съм запознат, но мисля, че един от родителите му, той в реален живот също така може да направи дебют скоро за националния отбор. Ние обаче се насочваме към Литва. Аха, ето. Това е добре. Нюрнбергер е приел поканата и най-вероятно в следващите квалификации или в някои от което квалификации ще опитам да дам шанс на нови играчи, ще му дам шанс. Той е играл в Нюрнберг. Иронично. И то доста двубой има. Във втора Бундеслига има 130 и кусур двубоя, предвид, че на 24 години определено мисля, че има с какво да помогне. Щом иска да играе, аз съм готов да му дам шанс, разбира се. Той е левичар. Охо! Добре. Добре. Добре, идва до боя с Литва. Ще се изправим срещу Литва като домакин на Стадион Локомотив, което е интересното. Че ще излезем с... ще ги направя тези уингбекове на саппорт. На саппорт... не, дефенд. На саппорт. На саппорт, защото... не искам да рискувам. Всъщност искам да рискувам, но не искам да ги правя абсолютно всичко на атаки. Мисля, че сме окей. По този начин, просто може би... ще го ставя дефенсив мидфилдър на дефенд. Точно така. Няма да го правя халфбек, защото няма да имам нужда. Имам двама играчи, които могат да играят отзаде болплейнг. Всички са окей, като изключим, нали, че всички играха и в миналия матч, който аз бях водещ, като бях наставник. Сам Георги Минчев дебютира при мен. Той като цяло това не му е първи матч, май. Той има матча. 9 матча има за национален отбор, има един гол. Но да, има физическите данни, има и данните като цяло, и има и голове зад гърба си, така че мисля, че мога да покаже. Излизаме на Стадион Локомотив, атакуващо, надявайки се да успеем да преборим този съперник, защото, нека бъдем честни, като домакин би трябвало тези отбори да ги мачкаме. Да реже другия добой с Сърбия, би трябвало да покажем вече там ни е нивото според мене. Тук Унгария, Литва, Черна гора. Абе, не че нещо, но мисля, че сме... Айде. Защо така лошо? Наследим в Локомотив, те е някакъв футболист, който да ми е познат от тях. Ако мога да бъда честен... Нито един. Нито един от тяхните футболистки... Футболисти. Не знам. Да, малко съм уморен, хора. Но това няма значение. Стадионът не е много пълен. На мен това не ми харесва. 10 000 са. Ужас. Ужас. Аз приличам на затворник с тази прическа, знам, но трябваше, няма как, просто е много топло. Десподов, Георги Минчев, втора минута, 1 на 0. Точно това искам от моите момчета. Браво! Браво! Десподов към Минчев, най-накрая. Хубаво и от не тук, не знам кой ми е подаде, но браво! Браво, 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 браво! Супер, започваме! Ще оглавим групата, ако... Добре, добре, нека да не бързаме. Съсед няма други положения, освен това. Това не ми харесва, но мисля, че ще се справим тук. Браво, Даниел Номов излиза и лови супер уверено, браво. На Стадион Локомотив. Антов. Да, сега на Груев и той е в центъра. И така става. Филип Кръстев към Десподов. Браво. Браво. Чочев, хубаво подаване. Георги Минчев, 2 на 0. Сада? Ще има ли место от ВАР? Което... Гол е даден, 2 на 0. Браво бе, момчета. Браво бе, супер с тебе. Браво бе. Как да не им се кефи, човек? О, има ли шанс за 3 на 0? Георги Русев. Христиан Петров, Филип Кръстев. Стреляй, стреляй. Града, браво, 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 браво. Супер играем. Може да дадем шанс на някои от новите момчета да поиграят. Това е хубаво. Това е хубаво, защото ще имаме и друг матч много тежък с... Десподов, стреляй! Добре. Ще имаме и друг много тежък матч с Сърбия, което... допълнително може да ни... да ни мотивира. То от въпой да се представим добре, защото тук... трябва.
Искам хетрик на Минчев. Нека да затвърди хубавата форма, момчето. Очевидно е във форма. То си му личи. Галчев, Филип Кръстев, Десполов. Браво бе, браво бе! Кирил Десподов, този бека просто не знае за какво се случва. Груев. Ох. Добре. Добре, игра много хубаво. Тотална доминация, разбира се, очаквано. Очаквано. Фланговите ни футболисти се представят добре и нападателя. Но всички горе до които са в атакуващи позиции. Само Виктор Попов, който мисля да променя на по времето неговата позиция. Браво. Точно така, Виктор Попов ще изкарам, ще вкарам него място, Матео Стаматов и ще вкарам Силвестър Джаспър. Точно така, сега искам да направя така и ще вкарам Андриан Краев, ако зависи как се развият в боя на мястото на Груев. Искам да запазя Груев, Кръстев и Десподов ще изкарам, защото тях определено искам да ги запазя свежички. Към 70-та минута ще ги изкарам и 3 минута. 75-та. Ако... Добре, Аремичев. Браво бе! Хетрик! Хетрик! То пък е бавничък. Този го настигна. Няма нищо. Томас. Филип Кръстев. Букирай го, де. Ех! Букирай го. Браво. Усещам, че има контратака тук за нас. Точно така. Браво, Кръстев. Кирил Десподов. Сега молята на Минчев. Искам да си вкара хетрик, момчето. Много ще се скефя. Филип Кръстев. Ивайло Чочев, 3 на 0. Добре. Промяната ще бъде направена сега. Ще вкарам на място на Филип Кръстев. Доминик Янков, Андриан Краев и на мястото на Кирил Десподов ще вкарам Иван Тилев. Аре да направим една промяна, която дадем шанс на Иван Тилев, защо не? Викнал съм го, съответно, поне да има за какво съм го викнал момчето. А от вас мога каза само, че съм много доволен. Перфектни сте. 3 на 0. Малко ме боли гърлото, защото се запрасках днеска и от вчера с едни бири. И така ста, понякога. Но, биричките си близат хубавко. Нови колас. Бих искал да направим 4 на 0, чисто и просто, защото мотивацията на момчета ще дойде и ще са в много настроение. И като цяло, за головата разлика, все пак головете са си голове. Головете дават увереност, его. На нас ни трябва определено и като нация, и като футболен отбор. Добре. Добре, добре, добре. Нямаме нито жълт картон, няма от какво се предснявам. Нещо недоволстват. Може би са комплейсент, защото е 3 на 0. Предполагам, че е това. Но ми харесва много, че играем супер доминиращо. Чочев, Силвестър Джаспър се набива вътре в шамарите. Но той е на инсайд форвард. Нормално да го прави това. Сливка. Миласиус. Ей, браво бе! Паси спасяването, Джаспър. Браво бе, Даниел Наумов. Тук си показа, че не спи. Въпреки, че е 3 на 0, не е заспал. Валивантов. Значи България им чуш, че ако бие с 3 на 0 Литва, може би медиите ще се писи, че може да спечелим и световното. Ако такъв резултат направим и по този начин играем срещу който да е отбор, аз им чуш, че приятелска, не приятелска, сериозен матч. Ние да бием с такъв резултат, имам чувство, че ще се изпишат романи, как това е новата златна генерация и тем подобни, просто защото сме толкова изнемогли, че не е истина. Ох, тия взеха, че натискат тук накрая, поизморихме се, имаха някакъв така шанс да вкарат, току-що също. Валянтов. Някакси Краев не ми се открива. Не ми харесва това. Тилев, Янков. Браво. Чочев. Георги Минчев, стреля, града. Еми, такъв ти е бил късмета, брато. Добре, аз съм доволен. Аз съм доволен. 3 на 0. Браво. Браво! Минчев, играш на матча, 12 км е пробягал. Браво.
Сега, Барбатов няма нужда да говори такива работи, защото е излагация. Но го разбирам. Георги Минчев, разбирам го. Вторият в бой. Тук обаче ще има промени, тъй като много... той няма да е така, но ще бъде централен защитник. Просто на дефенд. Промени, защото много е зле Патрик Габриел Галчев и Християн Петров, както и Велчо, че в под 80 и нещо. Това е вече много рисковано според мене. На тяхно място Илия Груев го премести по-напреде. По-назад вкарах Краев. И Алекс Петков и Иван Торицов са на тяхно място. Сега какво ще направя тук? Ще направя ето така. Чисто и просто, защото една идея по-дръпното да играем. Не чак толкова напред в тяхната половина. Пак да ги пресираме, но не чак толкова напред. И вече ще пробвам с смени, евентуално да отреагирам, ако се налага. Но това е. Просто такова е. Малко са поизморени. Не са играли толкова. Алекс Петков не е играл толкова много, но такова е. Такова е. И сърбите ще са уморени, и ние ще сме уморени. Така че не знам Георги Русев защо се пени. Тадич, Митрович, Тюричич, Костич, Гудел, Груич, Плавсич, Миленкович, Павлович, Митрович и Предрак Райкович на резервната скамейка. Въобще няма да гледам, защото виждам само Сергей Миленкович, Савич, Лазар Шамарджич, Немания Радончич, Душан Влахович. Просто въобще не искам да гледам. Иван Ильич го няма тук, но това не ме интересува. Ние сме приятелски държави, реално погледнато нямам нищо против сърбите. Аз даже дори бих казал, че на такива европейски форуми, като европейското в момента, им симпатизирам. Чисто просто, защото имам чувство, че са близко до нас като менталитет. Сърбите. Виктор Попов, Филип Кръстев, Георги Менчев. Едно-оно, но дигна засада. Нека да видим. Протестират играчите на Сърбия. На Сеньор Райко Митич играем. Гола е отменен. Не ми харесва това, но хубаво отиграване на Кръстев. Но да, да, явна засада. Добре, няма какво да протестирам. Аз като си нямах намерение да протестирам. Сърбите играят с интересна формация. Ни по-скоро много ни е разбита формацията, но... Ехехе. Втори жълт картон. Добре. Втори жълт картон за... И то в началните минути за Александър Митрович. Това може много да промени двубоя. Аре бе, момчета. С човек по-малко са. Сега е момента. А! Помислих, че Минчев ще се надъха да пресира. Значи те както са уморени, би трябвало... Не, не ми харесва това. Точно Влахович, който влезна като смяна, вкарва 1-0. Типично... Това е гол в типично тази схема. С двойно отиграване на бека, хафбека, с атакуващия полузащитник и единственият им нападател реализира. Но ние определено искам да направя промяна тук. Сега. В момента са с човек по-малко и мисля, че е време да направим ето така. Дори. Абсолютно. Да. Ще изтегля там. И... Добре. Айде да видим. По-напред искам Кръстев, защото там... Не знам. Имам чувството, че... Да, може да играем за стрични положения. Десподов стреля далече. Далече, но добре. И поне правим някакви опити да ги застрашим, поне да ги сплашим, че можем. Но тук трябва да се доберем поне до Хикса. Аз чисто и просто казвам, че ако Anxious Pumfist. Айде бе, момчета. Айде бе, момчета, надъхайте са малко, бе. То Георги Русев днеска не му се играе. Като не ти се играе, има момчета, на които им се играе. Георги Минчев, с кой да го сменя. Десподов с 0 и супер, супер умрял рейтинг, човеко. Разочароващо. Аре бе, момчета. Добре, Торицов. Филип Кръстев. Подаване. Но супер умрял подаване. Ей! Неразбирателство за малко да се получи. Аре сега. Десподов. Добре. Груев.
Добре. Георги Минчев, Мартин Минчев. Към Виктор Попов. Ух, Андриан Краев. С хубав изстрел. Ама трудно Райкович от тази дистанция. Айде момчета. Сподов. Георги Минчев. Подаване. Мартин. Груев. Айде. Айде бе, човек. Добре. Натискаме ги. Усещам, че ги натискаме. Виктор Попов. Тук сега един на един с бека. Връща топката към Иван Турицов, който към Груев. Айде бе, човек. Груев. Виктор Попов. Е, с това смотано, шибано разиграване там горе. Защо така я риташ, бе, брат? Браво. Шорт, бе, брато. Шортър, бе. Добре, време е за промени. То е ясно, че просто съм, може би, уморен. Силвестър Джаспър. Кръстев играе добре, но мисля, че е уморен. Кой друг е уморен? Краев. Ивайл Чочев ще вкарам, той е по-опитен. И Доминик Янков на мястото на... Така ще направим и така. А ти тук ще си... Атаки мидфилдър на атак. Айде. Айде, момчета. И гол идва. Усещам го. Или за тях, може би. Добре, може да не го усещам. Може да не го усещам. Но им чувство, че Филип Кръстев ще вкара. Как ще падна, бе, човек? Те са човек по-малко. Стига глупости, бе. Петков. Попов. Симеон Петров, Чочев, браво. Силвестър Джаспър. Сърбите... О, Кръстев! Човеко, айде, бе... Не е play out of defense, бе, човек. Shoot on sight и pass into space. Айде. Излизаме и... Последна промяна. Аре, бе, човек. Не, не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че не можах да вкарам гол, бе, брат. Това е нереално, човек. Просто нямам думи. Човек по-малко. Направо ма яд. Честно, направо ма яд. Не успяхме за жалост. Не знам, не знам. Нямаме голове. Определено в състава си... креативност мисля, че имаме, но просто нямаме голове. Трябват ни голове. Не знам. Не знам, не знам. Създаваме шансове, защото определено и този предишният двубой... Този ще го играе на Христо Ботев. Има два двубоя в следващия епизод, срещу Унгария и Германия, като приятелски. Но тук съм много разочарован. Особено след като останаха супер рано с човек по-малко, ние да не можем да ги бием. Това за мен е позорно. Това за мен е човек ужасяващо. Аз не мога си представя как ще играеш с човек повече на терена и ти ще си по-слаб. Това е срам и позор. Но просто това е. Толкова можем. Те се затвориха сърбите и то напълно разбираемо. Но това, което ще да кажа е, че ние като да не създавахме шансове, имахме шансове, имахме и удари. Да, 18 удара, 3 във вратата. Няма как да стане. Но пък... те я знам. Не бързо чуроващо е, няма какво да коментирам. Но пък да, в момента се намираме на втора позиция. Втора позиция след на второ място след сърбите сме. Сърбите са първите, имат една загуба, което от нас. Между другото, интересното е, че от нас сега имаме три много важни двубоя, от които мисля, че трябва да взема 6 точки. Просто няма друга опция. Поне 6 точки от тези три двубоя. С Унгария би трябвало да имат матч с сърбите. Точно така. Точно така. Унгарците... Гости сме, но ще излезем за победа.
Не, бе, трябва да вземем 9 точки. Няма 6, бе. Излизаме за 9 точки и в следващия добой Марко Роси, Моси, това е. Няма 6-5. Салай, Малай. Излизаме срещу унгарците за победа. И задължително ще взема место, взема още едно крило. Другия път, крило като премо Ян Стоянов, който няма да играе, ще взема още един нападател. Какъвто и да е, поне да имаме още един нападател, да може в най-лошия случай да мушна двама отпреде и да има батко, центрира и каквото стане. Имаме и приятелска с Германия, която може да експериментираме нещо от този род. Но угарците определено трябва да ги биме. Другия месец. Но да, надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата. Коментирайте, харесате, абонирайте. Някой, ако иска, може, разбира се, да допринесе и с един... да членува в канала. Имам три опции. Те са видни там. Ако решите, с удоволствие бих се зарадвал даже много. Няма много, но пак казвам. Дори един лайк и сабскрайб и като цяло някакъв коментар просто да оставите е напълно достатъчно. Чао и до скоро.